Госпожо, как се казвате ви? Нетка Павлова Георгиева. Откъде сте? От Рома. От Рома. Имахте бучка на лявата гърда. Да. Бяхте ходили на лекари. Да. Разказвайте ви повече. И откриха ми доброкачествен рак, на който ми предложиха, че през 10 дена трябва да минавам на консултации, да пия лекарства, така, да видят дали ще расте или ще намале и вероятно да се оперирам. Да. И така от мои близки хора разбрах за вас. Така. Дойдох тук, знаех само за бучката, но се оказа, че аз бях много болна, с много заболявания, с болна жлъчка, болен черен дроб, бъбреци, с гуша. И така вие ми предложихте билки, с които започнах лечение. Изхвърлих камъните от жлъчката, да, от бъбреците. Сърцебиенето вече е това, което го имах и не можех въобще на лявата страна да спя. Сега вече съм по-добре, по-спокойна съм. Нямам вече тия избухвания, къде ги имах на нервна почва, къде ги имах. Просто по-спокоен човек съм вече, но беше останал проблема с гърдата. Бочката на гърдата. Да. Нали, където ми предложите да си направя изследвания, снимки, така, да видите, да се убедиме с точност дали го има това заболяване. И действително го има това заболяване, но вие просто направихте чудо в моя живот. Какво стана с бучката? Бучката просто изчезна при едни масажи. Вие преди малко влязахте с бучка тук. Да, влязнах с бучка, с много голяма бучка, която много ме болеше. И просто това заболяване притесни най-много моя съпруг, който много се тормози за мене. Дъщеря ми също. И аз просто, как да ви го обясна с думи, аз самата се притеснявах за мене. Защото имам малки внучета, които много ги обичам и си мислех, нали, най-лошото. Но просто вие направихте чудо в моя живот. Бучката? Бучката просто изчезна. След вашите рецепти, къде ми дадохте с билките, с масажите, вие просто не че облегчихте болката, но просто премахнахте този доброкачествен тумор от гърдата. Благодаря ви и да сте жив и здрав и така да помагате на всеки един, който се нуждае от вас. И мога да ви уверя, защото аз ще разкажа на всички мои познати и приятели, всеки един да ви потърси, който има проблем, за да можете да го излекувате чрез вашите ръце, които Бог ви е дарил, да изцерявате хората с билките, които са дарени от Бог и Бог ви е дарил на вас такива ръце, които полагате чрез Бог да лекувате хората. Благодаря ви много от сърце.